Софокъл, Антигона. Първи епизод. Хор. Ето сам Крион тук иде, царят ни новоизбран, син Менойкеев, отреден от самите богове. Види се, той мисли нещо, нещо трябва да ни каже. Затова той свиква тук, чрез глашата и нас, старейте натива. Крион. Граждане, от крушение спасиха боговете кораба държавен, който от грозни бури беше връхлетян. Ако вас единствено призвах с особените пратеници тука, то е, че знаех вашата преданост и почет към Лай, престола му и към властта, и верността ви към Едип, загинал след като спаси града, към неговите синове. Но ето, и двамата една съдба ги настигна. Самоубили се позорно в един ден. След тях, като народственик, най-близък, на мен престолът и властта се падна. Не можем ни да знаеме душата, ни чувствата, ни мислите човеко, докъдето той ни не покаже сам в законите и във властта опитността си. Според мене този, който управлява, без да се придържа към добрите начала или от страх езика си задържа, ми се е струвал най-негоден цар. А също онзи, който предпочита приятеля пред своя роден край, негодник е пред моите очи. Защото аз, всевидящият Зевс, е свидетел, няма никого да скрия. Когато гибел виждам над града, а не спасение, и не ще приема врага народен за приятел свой, защото знам, че ние сме здрави само, когато е отечеството здраво. Приятели се всякога намират, когато плува корабът държавен уверено. И ето, с тези начала да възвиша града аз искам. Ето, на какво облегнат заповед издадох за синовете на Едип. За Етиокъл, със слава, който в бой умря, в защита народния си край, да погребат в гроб с почести, каквито се въздават на най-отбрани граждани. А пък за Полиника, който от изгнание се върна с цел земята на своите бащи да предаде на плен и на пожар, с кръвта на своите да се опие, да ги привърне в роби по неволя, вече възвестих. От гражданите никой да не смее да го погреба, нито пък оплаква. Трупът му не погребан да остане на хищни птици и на псета плячка. Такава е присъдата ми. Нивга на злите почет няма да въздам, каквато се полага на добрите. Хор. Такава е съдбата, о Крионе, сине Менойкеев, която ще държиш на нашето отечество и над другари, и над врагове. С каквито искаш ти закони управлявай и живите, и мъртвите си поданици. Крион. Над моите закони вие бдете. Хор. На по-млади този дълг възложи. Крион. Има стража вече над трупа да пази. Хор. Тогава с каква възлагаш грижа нам? Крион. Към гордите бъдете непреклонни. Хор. Кой би на смърт безумен сам излязал? Крион. Да, той е тъй, но много, много пъти е хората полъгвал подкуп. Влиза страж. Страж. Царю, не бързах аз и нищо ме не караше насам да бързам. В безпокойство спирах често. Не веднъж ме караше от пътя да се върна. Говореше ми всякой път сърцето. Нещастни, ти наказан, сам отиваш. Но спрял ли би се? Други пак Криону ще каже тази вест. И как тогава от неговия гняв ще се избавиш? И с тая мисъл аз вървях полека. И пътят къс за мен бе дълъг в мъки. Най-сетне тук реших да се явя,
макар и сам да знае твърде малко. При все това аз трябва да говоря с единствена утеха, че съдбата, което е решила, то се не избягва. Крион, от що е този страх, в какъвто аз те виждам? Страш. За себе си ще кажа най-напред. Не съм виновен в нищо и не зная виновен кой е. Би било неправо грехът да падне върху мене. Крион. Виждам, ти с хиляди извратки се ограждаш. Не носиш ли тревожна вест? Страш. Внушава то страх велик, предчувствия злокобни. Крион. Кажи и се по-скоро отърви. Страш. Ще кажа всичко аз. Незнайно някой дойде, трупа със суха пръст покри, като извърши чрез това над мъртвие обреда погребален. Крион. Какво говориш? Кой мъж се усмили? Страш. Не зная аз. Земята непокътната е. Ни с търнокоп, нито с лопата. Там не вижда се от колесница диря. Не е оставил никакви следи виновният. Чак призори видяхме и ужас ни обхвана. Невидим бе мъртвецът, непогребан, но с прах надгробен припокрит. От светотатство всякакво предпазен. Не бе оставил никой диря там, ни хищен звяр, ни пес. Трупът стоеше непомръднал, псовни и викове тогава се дигнаха помежду ни. Един на друг стоварвахме вината. Към остър край вървеше разпрата и нямаше там кой да ни смири. А подозрението бродеше по всички, но никой не признаваше, а всякой се закриляше. Така най-сетне ни решихме да вземем в ръцете си желязо разжежено. През огън да преминем, боговете да призовем свидетели, че никой не е виновен в заговора таен, нито в престъпното му изпълнение. Един от нас тогава своето мнение изказа и всички сведохме глави в смущение, защото никой инак не знаеше бедата как да махне. А негови съвет бе да разкажем на тебе всичко, без да таим нещо. Съветът се прие. Да го изпълни по жреби и мен се падна, злочестник. Аз дойдох противно своята воля, а може би и против твоята. Знам. Омразен е на всеки онзи вестоносец, който донася вест злокобна. Хор. О, царю! Отдавна мислех, тая случка не е ли от самите богове? Крион. Мълчи! Гнева ми не буди, не давай на хората повод на старини да ти помислят за безумен. Нима посмя да кажеш, че за този труп ще имат грижа боговете? Те ли ще почитат като добродетел човека, който дойде да ограби многоколонните им храмове и дарове свещени, да засипе и градовете с техните закони? Боговете да почитат злия? Не. Това е немислимо. Но отдавна тук николци на граждани, противници на заповедта, против мен роптаят. Глави в закана вият недоволни, не искат те чело да преклонят пред меча на закона и пред моите наредби. Знам, това са те, които са стражата подмамили и с подкуп в туи престъпления и въвлекли. Защото зло най-грозно са парите. Те разрушават градове, пропъждат от бащин дом човека, развръщават невинните души от правилния път. Парите заблуждават, тласкат в зли помисли, в деяния нечестни. Но и за продажните ще дойде час. От платата си да получат. Обръща се към стража. Не. Ако самите вие не откриете онес, които са погребали трупа, и ги при мен не доведете, знайте,
Кълна се в името на Зевс, за вас смъртта ще бъде милост, ще ви обесе живи да висите, докато виновния ни кажете. Така за в бъдеще ще ви науча как да търсите парите и да знаете по кой си път богатството здобива. Погубва винаги, а не спасява човеците безчестната печалба. Страж, ще мога ли да кажа още нещо? Крион. Каква утеха в твоите слова? Страж. Слуха ли, дразни аз, или сърцето ти, Крионе? Крион. И за какво ти е да знаеш? Страж. Виновният сърцето оскърбява, вестителят ухото. Крион. Очевидно. Роден си ти за моя мъка само. Страж. При все това не съм виновен в това ужасно престъпление. Крион. Извършил си го ти. Душата си продал си за пари. Страж. О, тежко е, когато се съмняваш, да се измамиш в своите съмнения. Крион. Ти за съмнението говори каквото искаш. Не ми ли, виновник, доведете? Ще ви принудя да признаете, че безчестната печалба ражда мъки. Излиза. Страж на себе си. Да го намерят. Само той желая. Ще бъде ли намерен той или пък не? Съдбата само знае. Но повторно не ще се върна тука. Ненадейно съм избавен от моите страхове. Таз милост аз дължа на боговете. Излиза. Първи стазим. Хор. Първа строфа. Светът е пълен с чудеса. Ала какво по-чудно от човека? Той през кипящите морета от вихри, от бури тласкан, безстрашен се пробива път. Земята, първата богиня, страдалницата вечно жива, той изтощава ежегодно, с конети като я бразди, изплуга впрегнат за конете. Първа антистрофа. Той в своите мрежи да примамва умея ликокрили птици. И дивеч всякакъв, и риби, живеещи си под водата. С сплетени изкусно мрежи, свирепи зверове той хваща в горите и ги укрутява. И коня гъстогрив, и бика неукротим, ферема привива. Втора строфа. Със словото изпърга в ум, умее той да управлява. Държави се закони свои изгражда той, въздушни вихри и мраз умее да избягва. Навсякъде прокарва път, във всяко бъдеще прониква, не може само да избегне смъртта, но пак намира лек за болестите най-опасни. Втора антистрофа. И в безграничното изкуство на своите хитрости се впуска, той леко от добро към зло. Потъпква родните закони, свети, божествени закони. И гражданинът най-почтен ще бъде от града прогонен, щом дръзне да докара зло. Обежище или съчувствие такъв у мен не ще намери.